и си сигурен, че знаеш как да правиш това, което ми трябва. Учат ни органична химия в 10-ти клас и ти си мислиш, че аз няма да мога да приготвя малко кока? Ти за някакъв глупак ли ме взимаш? Ти какво се мислиш, че те искат да станем някакви фармацевти в Софарма? Не! Очакват да станем шибани наркобосове! Мисля, че от сериала Наркос се взе баян сериозно. Все пак сме в мазето ми, за да правим вулкан със сода за хляб за училищния научен панер. Виж, заеби панера, ще сме мръсно богати! Човек, майка ми даде мазето до 7 часа. След това ще идва с нейната регия група, за да свирят. И до 7 часа ме устройва. Но, като за богатея, майката нищо няма да получи от мене, освен един голям! И така, двамата изключително прости ученика започнаха да приготвят кокаин. Абе, пич, знаеш ли какво забравихме? Не сложихме азот, нали? Мамка му, знай си, че спускам нещо. Баща ми беше прав, че е трябвало да си купи презерватив в срок на годност. Във вечерта на моето зачебане. А, не! И това е ужасно, как го приемаш? Правя наркотици свън с време. Как мислиш, че го приемам? Так... Както и да е, не това забравихме. Нещо още по-важно. Да го нагреем до желаната температура 195 градуса? Оф, не бе, потни! Да се регистрираме в сайта за наркопасьори. Ванко, ти си най-голямата грешка в човечеството. Сякаш еволюцията е спряла, след като ти се родил. Абе, Ел Чапо и Пабло Ескобар имат акаунти там. Що и ни да няма? Добре. Ще се направим. Кво ще кажеш за Енрике Иглесиас и Хорхе Густаво? Ванко, това са най-тъпите испански имена, които малкият ти мозък с размерна гъба може да измисли. Не съм Ванко, а Хорхе Густаво. Как така, цироза? Аз дори не съм ял телешко месо наскоро. Господин, не мисля, че не разбирате какво е цироза. То се получава от прекалено много консумиране на алкохол. Ай, ще бай цирозата. Бил съм пил много. Аз алкохол не съм близвал при живота си. Я! Още не глупат са се регистрирали в моя фалшив сайт за наркопасьори. Може би, ако ги хвана, жена ми няма да ме напусне. Кво става тука? Брат, свърши с нас! Не, не искам да отидам за двора. Ти сте салве, Мария. Ледо Гарсия е седорета контико бандито мухерест. И е бандито елфарито. Какво по дяволите правиш? Моля се. На какъв език? Испански. Тапанар, ти дори не знаеш испански. А, да, вярно. Сигурно маняка проверява навсякъде навънка и рано или късно ще ни намери! Знам, свърши да е с нас. Мисля, че жена ми ще ме напусне, други да ги намера. Сигурно преравя компютъра ни, за да види съставките и всякаква друга информация за нас! Най-бързият начин да се самоубиеш. Оф, мисля, че ще ни фани. Дай най-добре да се предадем. Е, с Богом жесток свят. Не стреляй, предаваме се! Моля те, помилвай ни. Санте Мария, Мадре де Диос, Аеро Хонендо, Ниестро Муерте. Момчета, и да ви хвана и да не ви хвана, жена ми пак ще ме напусне. Ако ви хвана, ще помогна единствено само на обществото, в което живеем. А жена ми живее в това общество. Затова, свободни сте. Неща да ви хващам. Значи сме свободни? Общо взето.
Е, това беше огромна загуба на време. Баща ми все още ме мрази.